16-та гледайте тази вечер в BTV репортерите веднага след новините. Горди собственици на автомобили от епохата на социализма се събират на национална среща край Дряново. Връщали се на мода ретрото, Мариана Трифонова от мястото на събитието. Добър ден! Добър ден, намирам се край Дряновския манастир и въпреки, че сме под Балкана, се чувствам точно като сцена от филма С деца на море. Причината, вероятно сами разбирате, на където и да се обърна, се виждат само соцвозила. 10 москвича, 30 лади, Шкода, Волга, Трабант. Всички те за първи път се събират заедно. Колите тук са лъснати до неузнаваемост и по нищо не подсказва, че са от времето на соца. Повечето от собствениците споделят, че ги ползват като бежо. Купени са за много малко пари, но за ремонта им са вложени доста повече и изчисляват цената им като емоционална стойност. Вероятно сте забравили звука на повечето от тях. Сега чувате рева на двигател на Трабант. Ще помоля колегата да доближи. Това е двигателя на Трабанта. Непосредствено до него има паркирана и лада. Ето как звучи и ладата. За разлика от друг път, днес тук собствениците на соцвозила рядко спорят кой автомобил е по-добър. А това е Волга, много стара Волга. Някои от тях дори се шегуват, че този звук не е породен от повреда, а от опита да вдигнат 10 000 оборота. Виждаме и Шкодата. Как ръмжи Шкодата, ще ни покаже собственикът вероятно. Звука на Шкодата искаме да чуем. Да. Ето двигателят на Шкода, разположен в задната част на автомобиля. Вие сте част от организаторите. Може ли да ни кажете каква е идеята на тази ваша обща сбирка? Идеята е за първи път да се събереме всички соц автомобили, да се видиме, да се запознаеме и да си направиме, така да се каже, аз обичам да казвам, че това всъщност е нашето новородено дете. Защото за първи път се събираме, сега в момента прохождаме, запознаваме се. Заравяте томахавката? Томахавка... Малко силно казано томахавка, никога не е имало някакви караници между нас. Ние ставаме все по-малко, все по-бутикови и е редно да, така да кажа, да бъдем заедно и винаги в отделна ситуация да се помагаме. Това е много важно. Добре, желая ви успех в начинанието, което сте подели. Тук са се събрали около 150 ценители на ретро-возилата. Утре те планират да направят автопоход в Велико Търново, а това тяхно първо събиране вероятно ще се превърне в традиция, в която ще включат и участници от Европа. Това е от тук, колеги. Мариана Трифонова, сбирката на соцколите край Дряново. Благодарим ти.